Здравейте! От последния момент с монтажа на контейнерите нямах много време да правя видео, така че сега мога да ви покажа моите разсъждения по темата. Ето тук са стълбите за мазата. Така. Ето как са монтирани. Хубавото е, че височината е добра, някъде около 1,80. И след като се направи тук куфраж с бетон, ще се излее и бетон до края на къщата, която очертават. Така че тук да си имам рафчета, кажем си направя рафчета от тук, и тук цялото ще ми бъде като рафт отгоре, където ще могат да се поставят зимнини и тем подобни. Така, и понеже ни притиска времето, след 2 дни трябва да се прибираме. Остана последна поръчка, дойде дървения материал, който мислех да започна да реда пода. Обаче нямам време. И затова започнах в тази част на контейнера да го нареда както трябва, на разстояние, защото е още мокър материала. Беше хубаво да се нареди директно на пода, обаче няма време. Затова трябва да му направя тази схема, за да може да съхне. Слагат се разни такива дъжчи, летвички по тях. И направил съм покрив горе с ламарини временно, за да може да се работи вътре, ако вали. Защото следващото идване ще започна да се оформи цимента вътре на мазата и горе, защото така е удобно, защото няма да има, няма пот. Мога се спокойно да хода там. И това е. Някои от багажите, които пристигнаха в контейнера с палетата. И това е за сега, и след малко ще приключим до 2 дни. Мога да направим едно финално видео. Ще затворя и предната част, така както съм затворил задната, за да могат да се съхраняват нещата. Еми, да, ще трябва да затворя и долу вратата, за да не се влиза от долната страна за мазето. Еми, това е за сега. Чао за сега!